Гарванът и лисицата. Един гарван си намерил парченце сирене и кацнал на някакво дърво. Зърнала го хитрата лисица и му завидяла. Замислила се как да измъкне вкусното сиренце от черният пернатко. Спряла под дървото, вирнала му цуна и ласкаво му казала: „Добър ден, скъпи мой, благородни гарване!“ Той не могъл да отговори на нейният учтив поздрав, защото стискал сиренце в човка. Почувствал се много неудобно. „О, колко си привлекателен!“ продължила лиса. „Не, това е малко. Ти си очарователен.“ Гарванът се пъчил и слушал доволен тия неочаквани хвалебствия, а хитрушата продължавала да го ласкае. „Приятелю, гласът ти е тъй звучен, както са блестящи твоите пера. Ти в тази гора си най-достоен за възхищение.“ Лесно можем да си представим колко се развълнувал грозният гарван. Похвалите за него били сладки като бомбони. „Моля те, изпей ми една песен“, протегнала умолително лапи лисицата. Наивният гарван отворил човка да изграчи. Изтървал сиренцето и лисицата го лапнала за миг и казала: „Хвана се на въдицата ми. Сега запомни, че ласкателят дрънка хубави приказки и сипе похвали само за своя полза. Друг път ще държа здраво стисната човката си.“ Измънкал засраменият гарван. „Добър урок ми даде, лисо, и няма да го забравя.“ Поуката е много ясна. Да си наивен е опасно. Когато някой тъй те хвали, дали е искрен той? Едва ли.